Здравейте, българи! Аз съм Иван Тренев. Продължаваме с новите видеобеседи. Моля абонирайте се за Студионитон. Моля разпространявайте тези видеоматериали, за да достигнат до повече българи. Единението е нашата сила и знанието за нашия истински български происход. Това е нашето оръжие, което унищожава всички наши зловредни манипулатори, а те от него най-много се страхуват. Столицата на нашите предци Гетите, това е судава. Разкритият да в Сборяново комплекс от паметници от антично българската, неправилно наречена тракийска епоха, светилища и култови места, могилни Некрополи, е свързан с столицата на гетите от първото хилядолетие преди Рождество Христово. Той запазва ролята си на култово място и през римската епоха. Това е отдавна търсената Далсудава или Градът на вълците от дрената карта на живелия в Александрия римски географ Клавди Птолемей от 85-165 г. Болгите или българите са до толкова стари жители на Европа, колкото и всички арии или арийци, както сега е по-известно. Защото Болг в Испания, Белгия, Ирландия, племето Фирболг и Швеция е било в старото време синоним на Болгар, или индуар. Друг интересен факт, който отразява семантичното значение на производни, е представен от късноантичния гръцки граматик и географ Стефан Византийски. Според този авторитетен автор, името Ария е най-старото название на Древна Тракия, историко-географската област днес в България и части от Гърция. Названието Ария Откриваме в ведическия санскрит като арк. Или това е светлината, слънце, блясък, клъч. На арка отговарят хетската дума харакиш, което означава бял. Теохарската дума арки, което означава бял. И разбира се, българската дума ярък, което е светъл, сияен, бляскв. Чиято неумекотена форма е била арък. Известно е, че арийците или айриани са наричали най-древните обитатели на обширни райони, които са били разположени на територията на азиатската част на днешна Русия, на днешна Индия и Иран. Арийци означава бели, светли, сияйни, ярки. Думата арк или ярък се откриват като словообразуващи в античните имена от Балканския полуостров, като Аркиса, Аркина, Аркова Дара, Аркун и други. Показателно е, че в названията на нашия народ и на нашата страна, България или България, които са най-старите не само в Европа, се съдържат и древните две думи, Бал и Ария. Ведическият санскрит се е развил на основата на стария санскрит. На санскрит, ведическият санскрит, означава Истънчен език. Самият той понякога е наричан дори санскритски език. В по-широкия контекст на индоевропейското семейство, санскрит споделя характерни звукови изменения с останалите езици от групата Сатем, по-специално с балтийските, латвийските, литовските, пруските езици. Както и с гръцкия. Той стои в основата на иранските езици староперсийски и авестийски. Санскрит продължава да се използва широко като церемониален език в индуските религиозни ритуали под формата на стотри и мантри. Най-ранната форма на санскрит е записана в ведите. Тези послания са създадени в далечна бронзова епоха. Точната датировка на появата на тези най-древни езикови форми все още е спорна. Безспорно е само това, че той се е появил в условия на формирането на първите социални форми на човешкото общуване. Както е известно, не само по археологични данни, тези наченки на цивилизационно развитие са установени на територията и на териториите които са изконно български. Някои учени считат, че най-ранната писмена система на санскрита е създадена около 1700 години преди Рождество Христово. Други смятат, че това е станало преди второ хилядолетие преди Рождество Христово. Последните изследвания показват, че появата на първите писмена съвпадат с най-ранно регистрираните до сега масови групави изселвания от района на Юго-Источните Балкани в края на пето хилядолетие преди Рождество Христово за тези ранни разселвания от района на Балканския полуостров и от при Черноморското крайбрежие все още липсват систематични и аналитични трансдисциплинарни изследвания. Те ще допринесат не само за написването на истинската история на българите и на българската държава, но ще разкрият редица културномични характеристики на световната история и на култура. Ето някои насоки. Най-старата от всички веди е Ригведа. Тя съдържа над хиляда песни, като първата от тях е за прослава на Бог Агни, Богът на огъня. В началния стих има обращение към този Бог, което на български звучи Агне. Окончанието на името в звателен падеж е идентично на това с български язик. Протоформата на българската дума огън е «агн», Агни. Агни. Всъщност, протоформата на Риг Веда е Р, Ч, Веда. Като Р, Ч означава в прослава, свещени слова, реч. В този смисъл Риг Веда, или като е правилно да се пише, Р, Ч, Веда, има смисъл на древното знание. Бог Брахма е върховният индуски бог на сътворението, създател на космоса. Той е представен като мъж, отсветен в червено, с четири лица и четири ръце, всяка от които държи част от ведите. Енергията на Бог Брахма и на неговата съпруга в митологията е Сарасвати, богиня на изкуствата и познанието. Брахма и Сарасвати са представени чрез пречистващия огън. На пелазгийско е труския език Дева или Дава, боготворение означаващо или свещеното начало. Има редица древни селища в България, в чието название се съдържа думата Дева-Дава. Такива са Полподева, сега град Пловдив. Далсу Дава градът на вълците или Хелис, т.е. градът на светлината от деветата карта на прочутия географ от Александрия Клавдий Птолемей. Даосудава е древната столица на гетите, наши антични българи. Разположена е само на 500 метра югозападното плато, заобиколена от три страни от река Крапинец в близост до прочутото Демир Бабатеке. Той е Левийско тюрбе, което се намира в близост до село Свещари. Крепостните стени ограждат около 100 декара площ. Отбранителната система е подсилена с още една крепостна стена. До сега не е откривана подобна система, освен тази на старата българска столица Велико Търново. По големина Гетската столица се доближава до големите елински полиси за този период, разположени по крайбрежието на Черно море. судава се наричал още Хелис. Метът за създаването на Рим и идва от гетските митове и легенди за създаването на Даосудава. Счита се, че град Рим е основан на 2 април 753 г. преди Рождество Христово от братята Ромул и Рем, които са били отгледани от вълчица. Те са били синове на весталката Рея Силвия и на Бог Марс. Друга легенда извежда происхода на основателите на град Рим от Еней, герой избяга от победената Троя след Троянската война. Латинската транскрипция на Рим е Рома. Гръцката транскрипция също, както и латинската, имат етруски езиков корен и означават жизнено способен. Или жизнен творящ. Или вечно жив. А колкото до изображенията на вълка, религиозните представи на гетите стари българи са силно свързани с ролята на вълка по отношението на обредните им практики и с превръщането на воина в вълк. Вълкът се е смятал за най-справедливото животно, защото винаги е делял плячката по-равно. А когато е остарявал и вече не е можел да бъде силен член на глутницата, доброволно се е отеглял. Това ритуално поведение мъжете войни са повтаряли в своите затворени военни общества, като младите войни стават именно вълци или кучета в периода на възмъжаването си. Причината е в особените качества на вълка и в специфичния му начин на живот. По всички тези показатели той прилича точно на юношата в процеса на инициацията. Вълкът е физически силен, не живее сам в глутници преследва плячката си до края и я разделя винаги по-равно между себеподобните си. Когато умира, доброволно се отегля от своето общество и умира сам. Той напада през нощта дребния добитък, най-вече овцете, като ги удушава. От тук и гетско, фригийското му название Даус, удушвач. Тези особености в поведението на вълка, не само жреците не в Делфи са а заимствали от ритуалните на гетите, но тъй като се знае, че култът Камарес, бога на войната, също е бил разпространен в земите на Древна Тракия, по всяка вероятност шлемовете, заравяни в земите от двете страни, на Дунава, от гети и техните родственици Даки и Келти, са свързани с поставянето на дарове в чест на бог Арес. Да подчертаем, че Келти, Даки и Гети са от древнобългарски происход. Шлемът на владетеля Тервел, който е реконструиран по негов печат, е еднакъв с парадните шлемове на гетите и келтите. По пътя на безсмъртието на нашите гетски предци, голяма роля е играело кучето вълкът. Кучето или вълкът е свещено животно за тях. Той е пример за саможертва, за сила, за колективност, за справедлив обществен живот и преданост. Тайнствено превръщане на човека във вълк е мистерия на воинските и на мъжките аристократични общества и се е съхранило хилядолетия. Нашите древни предшественици са отглеждали специална порода големи кучета, които са били изобразявани в каноничните композиции на богът Конник и на неговите по-късни. Персонофикации в различните религиозни системи в света, които са се развили върху най-първото религиозно култура и представи, произхождаше от тангризма. Принесените в жертва кучета в Сборяново са били разсичани по дължина или с отделно погребана глава в яма, в гробница или в могилен насип. Тези жертвени кучета са били посредник между двата свята. Теофилакт Охридски пояснява ролята на кучето в религията на старите българи. С кучетата е свързан култът на древнобългарската богиня Зеринтия. Коренът в името ѝ е Зер. Той бива тълкуван от езиковедите, като академик Владимир Георгиев и други, като отговарящ на звер, звяр. Т.е. Зеринтия или Зверинтия означава господарката на зверовете относно наставката Инт в Зеринтия, а и в думата «волинт», специалистите Академик Владимир Георгиев и други смятат, че тя е идентична на старобърските «енте», срещана в архаичните словесни форми, като козленте, осленте, жребенте, воленте и така нататък. Изобразяваните с подвита нагоре опашка са били използвани за лов, а тези, които съответно са изобразявани с подвита надолу опашка, са използвани за религиозно-култовите ритуали. Тези религиозно-култови ритуали са били следвани и по-късно в Древната българска държава. Отбелязани са и в писмени източници приемането на ранните форми на християнската религия в Стара Велика България. Нещо повече. В погребалното пространство на куполната гробница на втория китайски император Дзин, втори век преди Рождество Христово, са открити многобройни теракотови фигури с около 60 см на животни, овце, свине, кучета. Те са принесени в жертва вместо истинските такива. Керамичните фигури на кучетата са два вида – с вирнати и с подвити опашки. Китайските археолози са открили, че тези с подвитите опашки са били принасени в жертва чрез ритуално удушване. За ролята на древните предшественици на българите при формирането на Китайската империя те първо ще се извършват целенасочени и систематични изследвания. Може да се посочи, че първата столица се нарича Сиян, което означава в китайски язик Си или Брестящ. В основата се стои етруската дума Сиена, което също означава светлина. Впрочем, тази етруска дума стои в основата на названието на югозападния хълм на Иерусалим Сион. Цар Сион, а на арабски Джабал Сахаюн. За евреите Сион е станал символ на Иерусалим и на цялата обетована земя, към която еврейският народ се стреми след преселението, след разрушаването на Иерусалимския храм през 70-те години преди Христово. Италианският град Сиена е създаден от етруските древни българи. Историческият му център е деклариран от ЮНЕСКО и е част от световното културно наследство. Тук се намира и Националният музей на етруската археология. Предците на етруските се заселват тук през второ хилядолетие преди Рождество Христово. От тази епоха има няколко селища, открити на различни места в региона. Между 10 век преди Рождество Христово и 8 век преди Рождество Христово се развива културата, наречена Вила Нова. През 8 век преди Рождество Христово на територията на Централна Италия са самите етруски. Те са познати още под имената Туски, Тирсени, Расна. Името, което етруските използват за себе си е Расна, което означава деца на Слънцето, божествени хора или царствени хора. Етруската дума Расен означава цар. Тя може да се сравни с санскрит и с дърнобългарското име Резус, означаващо също цар. От тях е останало името на територията, наречена Етрурия. Най-големият разцвет на културата им постига около 6 век преди Рождество Христово, когато владенията им се разпростират от река По до Кампания, те пресушават блатата, строят пътища, улици и градове, като Арецо, Волтера, Киузи, Сиена, Флоренция, Венеция, Ветолония, Пополония, Розеле, Коза, Фиезоле, Търквиния и други. Етруските са били цивилизационен народ. Жените са имали същите права като мъжете, а те стоят в основата на италианската култура и история. Етруския език се характеризира със следното. Морфологично съществуват два типа склонения при имената. Особеност на системата е съвпадение на наставки от морфологичен и синтактичен клас, има два рода, мъжки и женски, две числа единство и множество. Темпоралната система засяга сегашното и миналото време. Има и повелително наклонение. Синтактично етруския език се доближава до древно български и латински. Определението стои пред определяемото и е в родителен падеж. Сказуемото попада в края на изречението. Етруският език произхожда от тези на пелазгите Белазги, които са антични българи, които, както и етруските, са писали от дясно наляво. Така са писали и древните българи. През 3 век преди Рождество Христово, етруската държава е победена от римляните, етно-економическа общност, която се създава по подобие на гръцкия етнос. В археологическия резерват с Боряново са намерени две матрици за изработка на украси, които представят сакралната сцена на одушването на кучето. Представен е за първи път в света персонификация на ангел. Ангелът е митично същество, което играе важна роля във всички аврамови религии. Ангелът е вестител, посланник, свръхестествено безсмъртно разумно същество, изразяващо волята на Бог и притежаващо нечовешки умения и възможности. Като способност да бъде невидим, способност да бъде лети, видим, да лети, да има ясновидство, унищожава цели градове и прочее. Сборяновските матрици представят фигура с човешки ръце и глава, с крила и с задни конски части, с коси и с букли, която държи за задните крака и за гърлото Преметнато през врата тяло на куче или вълк. Подобни канонично изобразени образи има върху 8 от 30-те апликации за конска амуниция от тъй наречената летнишко съкровещи от 4 век преди Рождество Христов. Влиянието на орфизма, пренасено от нашите древни предшественици в религиозно-култовия живот на древните народи, се отразява върху следваните традиции. В Северно-Черноморската Олбия, в Македонската Вергина, в Юнийските Родос и Ликя, в Южно-Аталийската Кануса, в Палестина и други. В названието на древната столица на нашите предци, гетите Даосо-Дава, съдържа думата Дава-дева. Всъщност, Дева-Дава се осмисля през ранните и по-късни векове на новата ера, като свързано с дева, девица, девойка. Оттам произлизат и множество названия, които срещаме из цяла България. Свързани с девойката момата, като например Момин Проход, Момина Клисура, Момина Крепос, Момини Скали, Момино Село, Момини Кули и така нататък. За тези названия се крият имената на древни религиозно-култови центрове чието име е съдържано думата Дева. Дава. Някои от тях са се превърнали в селище. Например, град Девин и град Девня. Румънският град Дева, който се намира близо до старата столица на гетите. Сарамиза Гетуза. Крепостта Девин в Словакия, близо до границата на Словакия с Австрия и други. Топоними, съдържащи частицата Дева, Дава, са Зиснодева, Итадева, Сукидава, Капидава и други. Те се срещат предимно в Северна България и в Южна Румъния. Най-ранните са документирани през първи век преди Рождество Христово от един от най-известните римски историци – Титливи. Един от последните, които споменава селища, чието имена съдържат частицата Дева – Дава, е последният значим историк от античността Прокопи Цезарийски през 6 век след Рождество Христово. Академик Владимир Георгиев уточнява също, че вариацията Дева Дава показва ясно, че в античните балкански диалекти, определени неправилно и грешно като тракийски, тъй като траки е топоним, а не етнос, диалекти се среща същата особеност, както и при българските, т.е. така нареченото екане. И якане. Ние казваме бял, но и бел. Хляб, но и хлеб, мляко, но и млеко. Пелезгийско и турската дума дева дава. Не само има съответствие с българския език, но и отразява особеностите на вариациите, типични за него. Тя постепенно се превръща в архаизъм, подобен на старобългарския ВС, Врата, Пронда които също имат аналози в пелазгийско и турски язик. Столицата на нашите предци Гети е възникнала като селище, което се е създало около първото тяхно светилище, второ хилядетие преди Рождество Христово, намиращо се на високото плато, камен Рид, а то е било разположено върху площ от 47 квадратни метра и е било оградено от невисока каменна ограда от север и юг. Светилището е било на великата богиня майка. Има податки, че организирано човешко съществуване на това място има още от 7-то хилядолетие преди Рождество Христово. При представянето на великата богиня майка, античните автори винаги се стремят да представят името и с аналогични древногръцки или древноримски съответствия. Преводи, означения и така нататък. По този начин те показват, че този култ възникнал най-ранно по древнобългарските земи а, и стои в основата на редица други култове, не само на Балканите, но и в Европа, Мала Азия и други. Заполен живял през 2 век в Рим, който произхожда от района на областта Македония. Великата богиня майка е Хера, древногръцката митология, тя е богиня, покровителка на брака и пазеща майките по време на раждане. Третата дъщеря е на Кронос и Рея, сестра и съпруга на Зевс, майка на Арес, Хеба и Хефест. Великата богиня майка е господарка за античните племена от Балканския полуостров, Кебрени и Скайбой или Скай. И властва над. Рескитинската, т.е. на царската планина, сега така наречената Стара планина. Съвнението на древния автор с съпругата на Зевс, с царицата на Олимп, напълно отговаря на идеята за върховенство. За бащата на историята Херодот, великата богиня майка е Артемида Басилея, т.е. царицата за античните племена от района на югозападна Тракия. За старогръцкия историк Теопомп живял през 4 век преди Рождество Христово в двора на македонския цар Филип II и на египетския владетел Птолемей I. Великата богиня майка дори е Атина, богинята майка и покровителка на едноимения Елински полис, за която въдетелят на Одриската военноплемена държава Котис I пожелава да се ожени и да я направи своя съпруга. По този начин, тичите български владетели са демонстрирали политическото си могъщество на татиняните, така наречените древни гърци, в района на Таркийския Херсонес на а, протоците. Великата богиня Майка се превръща и в Хестия, т.е. огнище, камина, пещ. Тя е древногръцка богиня, пазителка на домашното огнище и на свещенни огън. В Древен Рим се нарича Веста от етурското Вестара вестител, носител на добрите известия оракул. Хестия или така наречената Веста е най-голямата дъщеря на Кронос и Рея. Тя е сестра на Зевс Хера Хедес, Посейдон и Деметр. Според Диодор Сицилийски, дърногърски историк живял първи век, преди Рождество Христово и автор на Библиотека Хистория или Историческата библиотека, състояща се от 40 книга, разделени на три части, хестия, веста, се приема и като съответствие на залмоксис, за каквото по-късно се счита и хера. Двете лица на единното цяло, независимо от наименованията, преводи, означения, които има, те всички обозначават най-вярната същност на характеристика на една велика богиня майка. В античните племена от изконите български земи тя има свои локални имена, прозвища, като Зеринтия, Брауро, Котито, Хипта, Бендида и дори неопределеното, но красноречиво, т.е. Великата Богиня. Върховната повелителка на античните български племена постепенно се елинизира и руманизира. Въплащава се в образите на ред древногръцки или древноримски богини, но никой не би се усъмнил, че под чуждата иконография местното население счита своята Велика Богиня майка и я почита. През древноримската епоха великата богиня майка се нарича Кибела, Хера, Афродита, Хеката или Хеката, Артемида, Селена, Деметра, Персефона. Но всички те се свързват с свещения бог Конник, великия бог Син. Влиянието на култа на великата богиня Майка е огромно и в древна Месопотамия, и в древен Египет именно сега към преводите, означенията на всеобменната повелителка на античните българи се прибавя и Изида. Позната е още като Изис. Това е древноегипетската богиня на магията и на живота, на семейството, символ на матримониалната хармония, на мъдростта и на брачната вярност на съпругата към мъжа, дори и след смъртта. Възкресявала е мъртвите. Изида е сестра и жена на бог Озирис, майка на бог Хор, който се е изобразявал с кучешка или вълча глава. Може да се каже, че древният култ на Тридинството, бог отец, богиня, майка и бог син, зародил се най-рано по българските земи, стои в основата на древноегипетския религиозен пантеон в светилището на Великата богиня майка в столицата на днешните предци гетите дал судава, най-често се спо... са поставяни в дар по три глинени съда с жертва на храна, с което се отдавала почет на свещената триада, на богинята майка, на бога баща и на техния бог син. Знае се, че гетите са извършвали и човешки жертвоприношения. Всяка трета година те изпращали при Бог за с пратеник, като го подхвърляли върху остриетата на три забили в земята бойни копии. Било добро знамение, когато той умре веднага. Този култ на древните ни предци Гети били разпространени из цяла Европа. Далеч на север в земите на днешна Франция, Германия и Англия. Основание за това ни дава и наличието на каменните кръстове. В блатата на Дания и на Нидерландия, Холандия днес, са открили такива археологични находки, като сребърна украса за конска сброя от Хелден и прочутият котел от Гундесруб. Според александрийските писатели в първите векове след Христа, келските жреци, друидите, били обучени в учението на... за безсмъртието, което стига в основата на всички аврамови религии от бог Залмоксис. През втората половина на четвърти век преди Рождество Христово, столицата Даосодава била укрепена с мощна каменна стена, която обграждала площ от над 100 декара. На места била двойна с спускащи се към долината масивни напречни каменни стени. Тук силно бил разпространен и друг древен култ, този .е. на кабирите. Археологичните находки показват, че Далсодава е бил средище и търговски център не само в Европа. Тук са открити най-много амфорни печати в сравнение с други антични градове на България, които показват ролята му на център в търговията на морските градове с вътрешността на Балканския полуостров и на Европа. Намерени са такива печати от Тасос, Родос, Косос, Атика, Месенврия и други. Даосодава е имал и пристанище. В древността е съществувала река, която го свързва с река Дунав. Около 50 години преди Христа столицата на днешните предци Гетите се премества на север от Аркадуна. Това е Сармисе Гетуза. Тя е била изградена в съответствие с същите урбанистични принципи, както и Даос -Удава. Държавата на нашите предци Гетите в края на първи век преди Рождество Христово обхващава земите далеч на запад от днешна Унгария. Румъния и Германия. А на изток до другата държава на нашите предци, Боспорското царство, образовано през 5 век преди Рождество Христово, разположено от двете страни на Кимерийския Босфор. Боспорското царство през 4 век, 3 преди Рождество Христово, е охващало територии далеч на запад върху целия Балкански полуостров и дори върху днешния гръцки острови. За това свидетелства тъй наречения Севтополски надпис, 3 век преди Рождество Христово, който се съхранява в постоянната експозиция на Националния исторически музей и град София. Севтополис е древен град, основан от цар Сев III. Този град е столица на Одриското царство от 320 г. преди Рождество Христово. Градът е построен на място на руините на по-ранно селище и по настоящем се намира в долната част на Йозвир Копринка до град Казанлък, община Казанлък, област Стара Загора. В Некропола на античния Сефтополи са намерени редица тухлени, куполни гробници, някои от които подмогилни. По свята стореж те са идентични с тези, които са разкрити на Кримския полуостров и по източното крайбрежие на Черно море от този период. В тях са били погребани представители на висшите съсловия, понякога заедно с техните коне. По-малко богатите са кремирани с скромен гроб, заедно с определени принадлежащи им при живе лични предмети и вещи. По настоящем Севтополис е единствен изцяло археологичен проучен античен град на територията на Република България. Текстът на Севтополския надпис показва, че между Удриското и Боспорското царство е имало такива взаимоотношения, каквито е имало, например, Гетското царство и това на трибалите помежду им, това на сердите, на удрисите и така нататък. Севтопуския надпис урежда отношенията между Одриски цар Сев III. Той е последният владетел на удрийското царство, което то управлява от 330 г. преди Рождество Христово до 300 г. преди Рождество Христово. И Боспорският цар Спарток III. 304 г. 303 г. преди Христа, 284 г. преди Рождество Христово. От текста се вижда, че остров Самотраки е влизал в юрисдикцията на Одриския цар Сев III, защото същият предоставя на Спарток III някой си елимен и неговите привилеги. Подробно се уточняват условията, при които ще стане това предоставяне. Ето и пълният текст на Севтополския надпис, цитирам. На добър час, клетва на Береника и синовете й, дадена на елимен тъй като Сефт, намирайки се в добро здраве, предаде Елимен и неговите привилегии на Спарток и Спарток му даде клетва за неговите неща, се заклеха Береника и синовете й Хебризелм и Терес и Саток и Садала, потомците им да предадат Елимен на Спарток с неговите привилегии, за цял живот и вменяват в дълг на Елимен да служи на Спарток и на уния, на които Спарток му е възложил. А пък синовете на Береника да изведат Елимен от храма на самотракийските богове при условие, че няма да му причинят навред. Неправда, но ще го предадат на Спарток с неговите привилегии, като не обсебят имуществата му и не извършват никаква навреда. Прощавайте неправда. И ако се появи неправда, да не отнемат нищо от него. Или мен, т.е. Спарток да съди. Тази клетва да бъде написана на каменни плочи и поставена в кабили, в фосфориона и на агората при ултара на Аполон, В Севтополис, в храма на великите богове и на Агората край светилището на Дионис при Алтаря. На за клелите се и спазващи клетвата да бъде за по-добро и щастие, а за береника да са в сила старите клетви. В борбата си с Римската империя, ранната българска държава успяла да запази на юг от ръка Дунав земите в сегашна Добруджа и по крайбрежието на Черно море до Месемврия, днешния Месебър. При легендарния гетски водетел Буребиста, традиционно Приеманата дата на раждането на Залмокси, 714 г. преди Годишто Христово, била приета като начало на летоборенето при древните наши предци. По-късно тази традиция била възприета при раждането на новия Бог син християнският Исус Христос. Боребиста продължил управленческите традиции на своите предшественици, като управлявал с упражнение, въздържаност и послушание към законите. След походите на Марко цели и Крас, през 28 година преди Христа, последните гетски владетели на юг от река Дунав, като Дапик, Ролес и Зиракс, окончателно загубили своята власт. Техните владения били включени в Сремската провинция Мизия. Египетският географ, астроном и астролог Клавди Птолемей, известен и само като Птолемей, който живял в Александрия, представя в своята география най-известното географско съчинение през античността, карта в която се отбеля... е отбелязано местоположението на Далсодава, като един от най-големите градове в юго Европа. Религиозният пантеон на Залмоксис, сурфизмът и тангризмът оказва огромно влияние върху формирането на религиозната система, не само на християнство. Житието на свети великомеченик Даси или Дази, Доростолски, Живял през трети век в Крайдунавския град Доростол, сега си Листера, е записано, цитирам, по времето на беззаконните светотати, Максимилиан и Диокрициан, римски императори, се запазил обичай сред войнишките отреди всяка година да се чества славният празник на Кронос, бога на времето, роден от Гея, в кръвосмешението и с Оран небе. Той е един от титаните. Първоначално е бог на земеделието, а по-късно в елинистическия период се отъждесява с Бога. Символизира времето, което води към смъртта. Символ на Бог за Омоксис. Този, комуто се паднал жребият, бил пременен, явявал се пред народа и образ и подобие на самия Кронос и получавал дръска и безрамна власт над целия народ когато се изпълнили тези 30 дни, този, който носил царските одежди, като извършвал срамните и беззаконни игри, веднага бил принасян в жертва на беззаконието и скверни идоли, като бил посичан с меч. Тази скверна традиция е достигнала до нас. В нея на януарските календи, в скоба нова година, суетни хората, които следват обичая на езичниците, а се наричат християни, излизат с твърде големи тържества, като променят външността си и се обличат в лика а, на дявола. Те се увидат в кози кожи, като променят лицето си, напущат доброто, в което са се преродили и се връщат към злото, в което са се родили. След като се изповядали в кръщението, че се отричат от дявола и от празниците му, те отново си служат с лоши и срамни дела. Тази традиция на един тайн за Алмоксисов празник, включващи човешкото жертвоприношение, се е извършвала скрито от войнишките сдружения. И по времето на Елагабал, римски император, който управлявал от 218-222 под официалното име Марка Врели Антони, аз се наричал Елагабал, което е названието на древното Пелазго Турско божество. Това божество е възприето по-късно от финикийците и от древните сирийци. Император Антони е роден като Вария Вита Басиян. Т.е. че произхожда от басите, бесите, античното племе, живяло в района на Родопит. Това оказва казва и Дион Каси. Цитирам. Някой си, като се представил като някакво божество и носейки външния вид и облеко на Александър Велики, посетил местата около Дунава. Той е минал през Мизия и Тракия, като бакханствал от в Скоби, и още наричали се Менади, т.е. безумстващи, спътници на Диони. По тяхното име римляните наричали Дионис Бакус. Ваханките са наричани и Басариади по един от епитетите на Дионис Басарей, т.е. на бесите. С още 400 души тирсове. Състои се от дълга пръчка, увита с брашлян, на чието върх има изображение на шишарка. Характерен елемент е за култа към Дионис. Самият Бог Дионис и неговите ваханки, често биват изобразявани с Тирус в ръка, облечени в небриди, т.е. облекла от кози кожи, и без да извършват нищо лошо, изчезнал. Една друга свещена планина при свещената река Хиарасус в Бесарабия, също свързана с Бог Залмокис, запазва своето име и през християнската епоха. Древните българи които живеели там по времето на Атила, се наричали сакромонтизи, т.е. свещенопланинци. През средновековието Стомогилието, както наричали района на сегашния археологичен резерват Сборяново, също е останал средище на българската държавност, култура и духовност. По време на владетеля Спарух е изградена каменна стена, която огражда могилите от източния некропол, ако внимателно се разгледат а, миниатурите на Манасиевата хроника, ще открием изображението й. Там има и една преписка, открита не от известни учени, а от един странен писател, Тодор Ризников, е, в която се посочва, че от тъй наричани спарухови българи идват при своите сънародници отвъд река Дунав. И в седемте българи, които са създали нашите предци своите селища, са ограждали с каменни зидове. Каменните зидове и землено настипни укрепления са построявани по нашите държавни граници. Търновския надпис на владетели Омуртак е написан на старогръцки език, тогавашният дипломатически език. Е издълбан върху колона от тъмен сиенит. Той е намерен в църквата Свети 40 мъченици в град Велико Търново. Надписът е известен от 1858 година, когато възрожденецът Христо Даскалов, от град Трявно, успява да посети църквата по това време, джамия, и да заснеме копия от надписа. Надписът гласи Кана си обиги от Бога владетел. Кан владетел, бек бьок е Бог. Омуртак, обитавайки в стария си дом, направи преславния дом на Дунав и посредата на двата всеславни дома, като измерих разстоянието Направих на средата могила и от самата среда на могилата до стария ми дворец има 20 000 растига. И до Дунава има 20 000 растига. Самата могила е сеславна и след като измериха земята направих този надпис Човек и добре да живее, умира и друг се ражда. Нека роденият по-късно, като гледа този надпис, да си спомня за оногова, който го е направил. А името на Архонте Омуртак, Кана си обиги, нека Бог да го удостои на приживе 100 години. Вероятно тази могила, българи, е била голямата свещарска могила, която е най-високата в цяла северо България и която се намира на еднакво разстояние от старобългарската столица Плиска и от река Дунав. В края на 2012 година забележителната археоложка професор Диана Гергова открив могилата златно съкровище. В кухината отпечатък от дървено съндъче с размери 50 на 50 см са били положени комплект от женски накити, диадема с скулптрирани изображения, Фантастични създания с лъвско тяло и женски глави и бюст, които водят шести от лъвове и пантери, 4 спирални гривни и златен пръстен с релефно изображение на Ерус, комплект от над 200 апликации към конска сброя. Началник с протомена кон, кръгли, апликации с глава на Атина, други с растителни мотиви, с женски глави, с полу. Циплиндрична форма и други. В инни апликации с филигранна окраса или с Емайл, както и стотици, миниатюри, кръгли и цилиндрични манист, открити са и множество златни нишки, принадлежащи на златотъкна материя, която е била положена като трети дар. Съндъчето е било положено в насипа на могилата в етап от насипването и като дар съпътстваш душата на погребания гетски владетел, вероятно. Котела, известен като съюзник на Филип II. Македонски в общата им борба срещу скитите от 339 г. преди Рождество Христово. Разкопките продължават и днес. Вероятно тази могила е доизградил владетелят Омортак и върху нея е положил посветителския надпис от църквата Свети 40 мъченици. В българския покривен летопис от 11 век се говори, че пророк Исаия населил тези земи с българи. Представят се сведени от много ранен период от историята на българския народ и култура. И цитирам, и населих земята Карвунска, наречена българска, беше опустяла от елени за 130 години. И населих я с множество люди от Дунава до морето и поставих им цар из тях. Името му беше цар Слав. И този цар проче е насели села и градове. Няколко време тези люди бяха езичници и този цар сътвори 100 могили в земята Българска. Тогава му дадох име 100 могилен цар. В тези години имаше изобили от всичко и имаше 100 могили в неговото царство. Той беше първият цар в Българската земя и царува 119 години и почина. Българи, религиозното учение, орфизъм, преминало по-късно в тангризъм, формира не само християнската религия, но и всички други аврамови религии. Бъдете с нас и другия път, когато беседата ще продължи с още по-интересни разкази, с истината за нашия български происход. Моля, абонирайте се, следете и разпространявайте. С благодарност и до нови срещи!